Ден след като главният секретар на МВР подаде само ставка, все още не е ясно именно дали и кога президентът този път ще подпише указ за освобождаването му. Според експерти обаче е много вероятно оставката на Петър Тодоров да бъде приета от държавния глава. Според конституционалиста доцент Наталия Киселова, правителството първо е започнало грешно процедурата, с която да поиска освобождаването на Петър Тодоров. Това се случи пред медиите по искане на премиера Николай Денков. Правилника за дейността на Министерски съвет и неговата администрация изисква предварително съгласуване, преди да бъде оповестено решението на правителството. И допълни, че обикновено при решение да бъде подписан указ, президентът използва 7-дневен срок, дори и да не е ограничен в такъв. Не е ясно дали и в този случай ще е така, ако е преценил, че ще освободи главния секретар на МВР. Указът за освобождаване на главния секретар, който подаде оставка, предполагам, че ще бъде издаден отново 7-дневен срок. Тоест не може да очаквате... Тоест, възможно е президента да го издаде, но може и да забави малко. Ако Петър Тодоров бъде освободен, следва да бъде предложен нов кандидат за поста му. Много е възможно президента дълго време да не съгласува името, въпреки че, както и главният секретар каза, това, което беше казано в записа, е план, по който сегашното правителство върви. Тъй като самият той в момента стимулира управляващото мнозинство да промени съответните закони и да изключи президента от съгласувателните процедури, в които беше включен преди няколко години заради там отново политически въпрос. За една седмица ще се промени закона, той ще отложи, да кажем, тази промяна с отлагателното си вето и за две седмици ще се приключи този въпрос. Все още не е ясно кой е възможно да наследи Петър Тодоров, ако бъде освободен като главен секретар на МВР.